7000 лева от покани и от търк на предмети и кулинарни произведения бяха събрани на традиционната благотворителна вечер за децата на Стара Загора, съчетана с коледната трапеза на Обединена Европа. Средствата ще бъдат разпределени на конкурсен принцип, като се подкрепят проекти и идеи за извън училищни дейности в областта на спорта, науката и изкуството. За реализирането на благородната инициатива и тази година се обединиха търговско промишлена палата Стара Загора и още 10 клуба и организации от града. Европа директно, Обществен дарителски фонд, Лайенс клуб Стара Загора Тракия, Лайенс клуб Стара Загора Августа, Ротари клуб, Инер Уил клуб, Ротаракт клуб, Интеракт клуб, Зонта клуб и Младежки общински съвет. Инициативата се осъществява с подкрепата на община Стара Загора. Много кулинарни изкушения, подготвени от ресторантите Сити, Армира, Форум, Фюжен, Ефир, Бухчева къща, Енотека Мейрис, Империя и ученици от професионалната гимназия по облекло и хране рай на райна княгиня бяха откупени от гостите на благотворителната вечер. Бъдещите готвачи бяха подготвили и изкусителните ястия за коледната трапеза на Обединена Европа. На търга бяха разиграни и различни предмети. Шапката на Зоро, която е стояла на главата на Тореадор, убил бик по време на Корида, беше дарена за инициативата от Георги Симеонов от Лайенс Клуб Стара Загора Тракия. Нейн притежател стана малкият син на Константина Петкова, собственик на Коси ЕОД. Люлеещ се стол и многофункционален детски стол дари за търга собственика на Средна гора АД Александър Палешутски. Качествено изработените мебели бързо намериха своите притежатели, като председателят на Търговско-промишлена палата Стара Загора Олег Стоилов спечели детския стол. Красимира Чахова, председател на надзорния съвет на Търговската палата, беше щастливецът, който откупи фланелка от екипа на Берое с автографите на всички футболисти. От своя страна и тя направи благотворителен жест, като е дари на регионален исторически музей. Най-активен участник в благотворителния търг беше Мария Бойчева, президент на Inner Wheel Club Загора. Тя откупи футболна топка с автографите на футболистите на Берое, пай от тиква и карамел, дарен от комплекс ефир и коледен тиквеник от Енотека Мерис. В деня на благотворителния бал, Старозагорец, който живее в Атланта, подкрепи инициативата като дари 1000 лева. На благотворителен базар бяха разпродадени и предмети, изработени от децата на Дом Незабравка и Дом Бъдеще за хора с увреждания в Казанлък. Коледното настроение на всички гости на благородната инициатива се дължеше на талантливите деца на Стара Загора. Вокална формация Маргаритките, младия певец от музикалното училище Голден, на танцорите от център Голд Степ Стара Загора и гимнастичките от клуб Импала и клуб Елит. Впечатляващ беше и танца с на Габи и Ники. Домакин на благотворителната вечер беше младежки дом Стара Загора.